Виж какво е Десислава, значи ти ме дразниш супер много време, не от сега, разбери го. Просто много мрази някакви малки пикли. Аз не съм по-голяма. Не съм някаква голяма такава, че да се правя неинтересни, но просто много мрази някакви малки тия пикли да ми се правят неинтересни и на много обороти. Нали сещаш за това? Оня ден, че читах това за Джерми, защото Джерми е супер добър приятел. Ако ще ми се смеете и след това, ако искаш, каквото искаш прави. Изобщо ти не ме затягаш просто, разбери го. Читах това, защото Джерми супер много го обичам и ми е супер много добър приятел и го защитавам, да, защото говориш какво ли не е за него, колко много го обичаш и така нататък. И заведнъж какво става, аз не ти ли казах да си ебеш майката. Ха-ха, колко си забавна само, не мога да... не знам какво да ти кажа вече, супер много ме дразниш, да, казвам ти го. Поне когато ти писах и се заяждах с теб, ти го казах анонимно, нали се сещаш? Аре бегам.